Здравейте отново с вашите въпроси. Георги Тодоров има два много интересни въпроса, които са свързани с изпреварването във Формула 1. Единият е в крайна сметка дали DRS системите ще отпаднат изцяло в автомобилите за 2022 година. И втория въпрос е свързан с това защо колата на Мерцедес тази година на бързи писти, там където по принцип е по-бърза, не може да изпревари по-бавни автомобили или го прави по-трудно в сравнение с Red Bull. Значи, първо по първата тема, мисля, че окончателно решение за DRS системите за 2022 година беше взето във връзка с това, че вероятно системата ще бъде запазена, но първоначалната идея беше да няма DRS. В крайна сметка автомобил, който беше показан на Silverstone като прототип на това, което ще бъдат колите през 2022 година, е без DRS система. Но за да се запази в крайна сметка възможността за сигурни, по-добри, така по-атрактивни състезания през следващата година, мисля, че последно шефовете се съгласиха да запазят поне за още един сезон DRS системата. Сега, как точно ще работи и DRS-а при положение, че страниците на задното крило ще бъдат променени. Също предстои да видим. Мисля, че темата поне на последните така разисквания, които бяха направени, не е съвсем затворена в крайна сметка. Що се отнася до Мерцедес и изпреварванията, изобщо това, което се случва тази година в формулата, Мерцедес по принцип от последните няколко сезона работи по-зле, по-чувствителна е колата в турбулентен поток. Това в немалка степен е свързано с проблемите, които те имат при изпреварване, дори тогава, когато трябва да отворят системата DRS, просто защото аеродинамиката на колата след промените тази година са така конфигурирани, че действително по-трудно им е да се възползват от това така правило, въведено през 2011 година за улесняване на изпреварванията. Като последно доказателство за проблемите, които Мерцедес примерно имаше с турбуленцията на кола, която се намира отпред, може би да погледнем състезанието в Штатите, където реално Хамилтън винаги в така турбулентния поток на Макс не можеше да слезе под тази една секунда, която да му позволи евентуално да отвори DRS и да го изпревари в края на състезанието, нищо, че беше с 8 обиколки по-нови гуми в края. Така че този проблем те трябва да го решат по един или по друг начин. Сега в някаква степен на времето го компенсираха с по-силната си задвижваща система, но сега те нямат това предимство при задвижващите системи, което имаха преди години. И затова пък тази чувствителност води и до така износване на гумите тогава, когато колата не е на първо място в колоната. Много интересна темата, но си мисля, че за до година, независимо от така промените в аеродинамиката, ще бъде безкрайно любопитно да се наблюдава кой как ще промени автомобила си, за да може да изпреварва по-лесно. Нали? Правилата като цяло трябва да способстват това нещо да се случва, но все пак всяка кола ще бъде различна. И кой как ще се справи, ще бъде един много, много интересен въпрос. Благодаря за повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.